ни покажа мисия Спаси орхидея. Пристигнала тук преди месец. Много скоро ще стане за продажба. Третирани са с най-различни химикали, наторени са. Напълно здрави растения ще пристигнат при вас, с изключение на външния им вид. Ако ви дразнат тези дефекти, може да отрежете листото, прямо леко заоблено. Това също е била болест, това най-вече от влагата и студа се получава. Вече тя е напълно сухо, напълно стопирано. Само при дърпане се отделя от листото. Ние тези работи ги изрязваме преди да ви ги пратиме. Но ако случайно дойде при вас, това е нищо страшно. Тези жълти листенца, това е недостиг на светлина, понеже има много листа над него и затова пожълтяват. Като имате на друга орхидея, вече като са още по-жълти, може да ги отстраните, защото те вече няма да функционират правилно. Много важно е торенето. Използвайте нашия комплект. Само вижте какви листенца има. Третирани са в момента за растеж светло-зелената. До началото на лятото е хубаво примерно 2 пъти със светло-зелена и 1 път с бяла. Новата бяла е заместник на жълтата. Тя ми дава много хубаво коренообразуване и здраво растение. Значи пролетта 2 пъти със светло-зелена, 1 път с бяла. Може и 1 път с нормално зелената, универсалната, която пък ви осигурява всички необходими вещества за растението. Имам вече прекрасни цветоноси и всички имате много голям шанс, дори тези, които не са цъфнали, да ви образуват скоро време, ако не на есен. Това е Леодоро, това е по-бледо. Няма достатъчно корени, но вече пуска ново коренче. Важното е да имате здрави няколко нови коренчета. Останалите, ако са лоши, всичко изрязвате. Също така, като го получите тези черничките, може да ги изрежете до здравото. Хубаво е примерно половин 1 см след загниването да се подреже. Това са механични повреди. Всичко е стопирано. Новото листенце. Може да ви се падне всякаква. Тази с вариагатни листа. Си коренчетата, листенца и всичко. И е доста голяма. Вижте, само третиране с препарат какво става. С шарени листа. Те са по-трудно се забелязва, защото са напръскани. Пак цветоносчетата излизат. Тази е прекрасна. Е така, като е сухо, като такова болестта въобще не се развива, тя е на границата. Но пак ви казвам, хубаво тези работи да се изрежат. Може да е малко грозно, но е така по 1 см навътре по границите. Защото тази част от листото функционира толкова здраво и хубаво, че е грехота да се реже. Тя му дава сила на следващото. Много израстваща.
има направо над 20 см цветонос. Това бебенце, но това бебенце му е паднало средното листо. След това ще има бебенца. Такива почти не пускаме в комплекта. Случайно, ако получите, не сме го видяли, но на 10. Няма да ви е проблем. Ще гледате още бебенца от нея.